И с Пламен. Днеска ще играем Hearthstone. Да. Първият клип малко се прецака. Малко само. Да, и сега се връща. И сега ще видите тази арената каква е бъгава. И да, ще паузираме клипа докато зареди. То зареди. И пак съм с паладин. Хора, видяхте, не съм паузирал клипа, нищо не съм правил. То са Мома избра с паладин. Ох, тия легендарки. Имам две легендарки в ръката си. Ама едната е хипергадна. За тебе. Айде избираме. Айде Станислав, 5 години избираш, моля те. Да знаеш. Аз съм. Айде избери с картите. Аз нямам. Добре, аз не. Карта. Да. Станиславе, с тази легендарка няма да атакуваме. Защото това бос... Не трябва да убим. Аз не мога да бия. Да, то се сменя боса и не може... Ето. Да. Станиславе, няма как да си използвал тази карта, нали? Няма. Ето те. Ама избра с паладин. Мене... Не, ти с Малфюриан. С паладин съм. С Малфюриан съм. Ама Да, аз не знам с кой съм дали, аз съм с Прист. Добре, тия карти са много гадни. Дестрой. Асасин. Значи, Станиславе, ако сложиш карта, ще я дестройнат. Тя я дестройнат. На себе ще ли сложиш от... Какво е това? Нищо не сме правили, трябва да унищожим те... Няма сол. Няма, не сол си иска. Добре. Добре. Станиславе, тая легендарка, не знам как ще я победим. Да, то е лесно. Да, 95 хилти се сменята и някакъв много странно. Ама каква е легендарка? Не знам. Някакъв Гирмастър. Разгеле! Меча Зот. Меказа! Не трябва да го биме! Убива, да. Добро утро, бе! Трябва да бием него. И трябва ми... Който Тириан Фордън. Значи Болвар Фордън. Знаеш как се е вкарал? Когато ти умре човече. Нищо не четете, само играйте и глупости правите. Пламене и сега се връщам. 7 човечета като ти умрат, като го изкараш него, той ще е 7-7. Станиславе. Not on my watch. Трейдър. Ако трейдна. Трябва да трейдна. Ха-ха-ха, убихте Пламене. Това малко не ми прилича на твоя игра, ама окей. Ще ли го вика? Това малко не ми прилича на твоя игра, ама окей.
How many fingers do you see? Vamos de junto. Bom. Legal, Aldo, stalno się lubię. Maybe. A jest sada góra z maj. Aj. Това беше от клипа, чао.